Уважаеми господин ректор, уважаеми професор Пенчев, уважаеми колеги и гости, откривам нашата днешна дискусия, която е посветена на темата България в еврозоната, очаквания и реалност. Целта не ни е отново да повторим позиции и аргументи, които сте чували многократно за и против това, а да очертаем, ако е възможно, реалността, пред която ще бъдат изправени нашия българския бизнес и българските граждани след около 3 месеца. И разбира се, ако е възможно да ги съпоставим с очакванията, големите очаквания, които за някои големи, за други не толкова големи, които битуват в нашето обществено пространство. И както е по програма, давам думата най-напред на професор Димитров, ректор на УНСС, за поздравление към нашите участници в дискусията. Благодаря, професор Градинаров, уважаеми професор Пенчев, председател на Общото събрание, уважаеми колеги. Тук виждам премиери, вице-премиери, бъдещи премиери, вице-премиери, така че сериозна аудитория. В УНСС аз ще кажа 2-3 неща предварително и след това 2-3 думи за еврото. Първо, леко съм болен и няма да се дам много да не заразим аудиторията преди приемането на еврото, така че се тръгна много бързо. Второ, когато получихме поканата и почна организацията, имаше едни гласчета бих казал, че що да я правим сега, ще участват тук различни хора, които са против еврото или там имат възражения или имат критики или такива неща. Аз си мисля, че университета е място точно за такава дискусия, която трябва да се проведе и да се чуят всички гласове. Разбира се, в спокоен академичен дух и стил на дискусия. Така че наистина, ако има нещо, което сме пропуснали като общество, като държава, то да се чуе и да го вземем по-нататък в бъдещите си действия, които вървят нататък. И мисля, че Университета за национално и световно стопанство е показал, че може да бъде такава платформа за културни, спокойни дискусии по отношение на не само на еврото и на много други неща. Ние правихме доста събития за еврото, имаше конференции, седмица на еврото, ноември месец пак ще има едни събития за приемането на еврото. Отделно университета въздейства някакси успокояващо. Тук в тази зала се проведе лятото, юли месец, в големите горещини, една такава сбирка на овцевъдите, млекопроизводителите, всичките там 10 асоциации, ни гневни овчари, които им убиват животните, защото знаете, че има шарка. Но и те се успокоиха и така дискутираха културно по тези въпроси. Второто нещо или третото, което искам да кажа е, че вече вървим към приемането на еврото. И един от принципите на мениджмънта е, когато има прието решение, вече гледаме как да го изпълняваме, а не пак да се връщаме назад или да казваме аз ви казах, или то няма да стане, или нещо от този род. Курса на кораба е определен. Не говоря, че от преди 20 години, там 30 сме подписали договора за присъединяване към Европейския съюз, но сега лятото стана ясно, че можем да влезем в еврозоната и вече вървим в тази посока и нещата придобиват операционен характер и действия, които трябва да бъдат свършени. Така че и това може да бъде коментирано, но може да бъде и сигурно ще бъде коментирано и дискутирано това, което следва след 1 януари или след 2 януари, защото той май ще бъде почивен ден, за да може да се настроят всички за това нещо. Сигурно ще има неразбиране, сигурно ще има някакви проблеми точно как ще се въведе. Първия месец, втория месец, но пак при нормална, спокойна обстановка това би могло да върви по-гладко. Чисто операционното, техническото приемане на еврото. Ние сме отдавна евроизирани. Даже една дискусия друга там с едни изпълнителни директори стана дума, че компаниите за недвижими имоти казват, ние отдавна обявяваме цените в евро, сега трябваше да се настроим там всичките обяви и оферти да пишем и в левове, което те до сега не са го правили без 15 години сигурно.
Така че има и такива неща. Въпросът е обаче не само технически, че левовете ще станат не в марки, ами в евро. Как ще се развива икономиката по-нататък и как ще се отрази това нещо на бъдещето ни след 10-15 години. Това са много важни въпроси, не чисто технически. И сега всеки може да сменя лево в евро или обратното. Така че е много актуална конференция за еврото и е добре, тук професор Градинаров, знам, че има сборник и такива неща, но е добре още сега да излезе, това винаги го казвам на всяка конференция, нещо като прессъобщение, кои са основните идеи, които в края на деня ще може да обобщите, така че обществото да бъде информирано и да получи адекватна информация за това, какво ни очаква и за бъдещата инфлация, и за бъдещия икономически растеж. Когато нещата се говорят не чисто идеологизирано, с данни, с числа, някакси по-разбираем става диалога. Ние лятото имахме една дискусия, кръгла маса, организирана от министъра на образованието във Варна, във Варненския икономически университет, и там различни колеги представяха различни аспекти на това, какво ни очаква като приемем в еврото. И даже имаше очаквания там, че някоя политическа сила ще има провокации или нещо друго. Напротив, много добре си мина дискусията. Когато се вижда инфлацията в страните в еврозоната, новите членки, българската инфлация, пък за годините как вървят нататък, банките как се развиват, дефицитите как се развиват. И тогава се разбира, че говорим за така не толкова страшни неща, които ни очакват в бъдеще, след 2 месеца. Но от друга страна пък винаги може да се объркат нещата и е добре това да се каже сега, да не правим грешни стъпки и да не се получават такива нагласи към увеличаване на цените и такава дива инфлация, която да се получи първите 2 месеца. Така че с това приключвам, професор Градинаров. Благодаря за поканата и за пожелавам успех. И ние благодарим професор Димитров. Колеги, тъй като ръководството на Института по философия и социология, който е един от организаторите на тази проява, е възпрепятствано, възложено е на доцент Благовеста Николова да представи кратко поздравление от името на ръководството за нашата днешна проява. Имате думата. Благодаря, професор Градинаров. Уважаеми професор Димитров, уважаеми професор Пенчев, от името на ръководството на Института по философия и социология към БАН поздравявам участниците и организаторите на този научен форум по една изключително важна за държавата и обществото тема – България в еврозоната, очаквания и реалност. Секция социални теории, стратегии и прогнози, която е единственото експертно звено по прогнозиране в системата на БАН, винаги се е ангажирала с анализа на социални проблеми и процеси, както и с динамиката на тяхното развитие. Такава е и настоящата тема, която не само задълбочава разделението на българското общество в един изключително кризисен за страната и света период, но повдига и важни въпроси относно последиците от прехода към еврото. Това, разбира се, налага задълбочено изследване на този процес, който има пряко влияние върху различни области и сфери от живота. Надявам се днешната кръгла маса да даде възможност за задълбочен научен и експертен дебат по проблеми и въпроси, пряко засягащи социалната сигурност на българските граждани. Искам най-сърдечно да благодаря на колегите съорганизатори от УНСС, по-специално на професор Пенчев и катедра политическа икономия, за организирането на събитието и предоставената зала за провеждане на научния форум. През годините бяха изградени много добри връзки на научно сътрудничество с УНСС, които вярвам, че в бъдеще ще се задълбочават и ще бъдат организирани още съвместни международни и национални изяви. Пожелавам ползотворна дискусия. Обръщението е от професор, доктор на науките Богдана Тодорова, заместник-директор на Института по философия и социология към БАН. Така, с това приключваме официалната част. Катедра политическа икономия и организатор на настоящата дискусия, като двамата организатори.
Благодаря, професор Градинаров. Няколко думи само ще кажа. Първо, мисля си, че нашия университет, факултет и катедра е точното място за провеждане на такава дискусия и по чисто исторически причини, защото един от най-добрите теоретици на парите в България, професор Симеон Демостенов, е преподавал политическа икономия тук, така че за да се продължи тази традиция е и отговорно и важно. Ще ми се и в началото да поставя дискусията в един, нека да кажем, малко по-широк обществен, културен, исторически контекст. Парите в тяхната форма на монети се появяват съвсем близо тук до българските земи, древна Лидия. Първите монети обаче са намерени в Созопол на днешните български земи. Само че векове по-късно, когато се създава българската държава, по време на първата българска държава, обикновено в учебници се твърди, че няма пари, но то има, само че парите са под формата на овце и крави. След това втората българска държава, първите български монети са всъщност имитационни, днес бихме казали фалшиви. Имитират византийски монети. По време на османското владичество, малко преди освобождението, няма българска държава, а отделни български общини секат свои монети. Български църковни общини, локално монетосечене. След освобождението, през първите години, парите са безкрайно разнообразни, независимо, че е прият лева като много често, по-скоро като счетоводна единица. Данъците могат да се плащат и в турски грошове, или в руски сребърни лири, или в долари дори циркулират. А при появата на първите монети българите не им вярват. Първите банкноти, извиняйте, българите не им вярват. Когато БНБ ги пуска, общо взето много бързо същите банкноти отиват в касите на БНБ, а българите си предпочитат златото и среброто. Едва преди около 100 години банкнотата става така общо приета като пари за българите. В този смисъл всичкото това, целият този бръснен исторически полет над историята на парите по родните земи идва да ни каже, че паричното разнообразие е много широко. Парите наистина са една от най-сложните, най-важните обществени институции, които съществуват, и в тази дискусия, която беше инициатива на професор Градинаров, не е излишна. Тя трябва да се проведе. И тя трябва да продължи, тя няма да спре, тя няма да даде окончателно решение. Но е важна. Важно е академично да се случи, важно е да има и съответното обществено значение. Благодаря за вниманието и надявам се наистина да има една успешна конференция. И ние благодарим професор Пенчев. Колеги, сега минаваме към нашата същинска работа, същинска част в днешната дискусия, но аз ще възползвам от правото ми на водещ няколко думи да кажа като увод в тази дискусия. За добро или не, политическият жребий е хвърлен. От 1 януари българският лев минава в историята. Само по себе си това поражда силни емоции, но също така и сериозно разединява обществото ни. Има много въпроси, чието отговори са в състояние да предизвикат остри реакции и дори сблъсък. Беше ли избран точният момент за тази замяна? Готова ли е българската икономика и обществото ни за още по-пълна интеграция с европейската? Няма ли да се повторят някои болезнени сценарии от 90-те години на миналия век, когато милиони българи изгубиха спестяванията си, работните си места и надеждите си? Не бяха ли премълчани или направо скрити важни макроекономически индикатори, с които беше обвързано приемането на еврото съгласно договора от Маастрихт? На някои от тези въпроси, а наред други, се надявам да чуем едни или други отговори в хода на тази дискусия. Все пак не бива да забравяме, че въвеждането на общоевропейската валута е задължение, поето от почти всички държави членки и записано в присъединителните им договори, като изключим, разбира се, Дания. Но в присъединителните договори не е фиксиран срок за въвеждането на еврото от отделните държави членки, тъй като този момент зависи от изпълнението на условията, записани в член 140, параграф 1 от договора за функционирането на Европейския съюз. Те включват ценова стабилност, контрол на дефицита,
контрол върху лихвените проценти и, разбира се, контрол върху валутния курс. Но при нас този проблем не стои, ние бяхме валутен борд. Манкирането на тези критерии съвсем не е безобидно, както показва примерът с Гърция. Това обаче е оперативно-техническата страна на проблема. По-съществено е друго. Приемането на общата европейска валута е крачка към един много по-фундаментален избор. От самото си създаване в Европейския съюз до момента в него има две визии, два модела, които се конкурират. Единият е Европа на нациите, в който въпреки икономическата интеграция всяка държава членка съхранява своята относителна независимост и национална идентичност. При този модел общата валута не е задължителна предпоставка. Другият е федерална Европа, федеративна Европа. При него икономическата интеграция е предпоставка за политическата и в перспектива за създаването на единна европейска федерална държава. При него приемането на единната валута е важен ключов момент. След като тази крачка бъде направена, пътят става еднопосочен. Именно този по-фундаментален избор е истинският важният и той вероятно ще определящ за посоката, в която ще се развие европейската идея. Разбира се, ако останете глобални фактори като САЩ, Китай и Русия и дадат достатъчно време, което обаче съвсем не е сигурно. И сега давам думата на първия говорител от нашата дискусия и поради служебни препятствия от страна на господин Румен Радев, председател на управителния съвет на Асоциацията на икономическия капитал в България. От негово име своя презентация ще изнесе доцент доктор Милена Ангелова, която е главен секретар на Асоциацията на икономически капитал в България. Имате думата доцент Ангелова. Добър ден, много ви благодаря, професор Градинаров. Може ли да помоля да заредим презентацията? Тя е на лаптопа. Да, добре. Благодаря много. Извинявам се за лекото забавене. С техниката е така, но все пак има някои неща, които бих искала да покажа. Първо бих искала да поздравя Университета за национално и световно стопанство за изключително навременното организиране на тази дискусия. Знаете, че всички ние сме доста ангажирани с тази кампания. Например, правителството заедно с работодателските организации и компетентните институции подписа специален меморандум, по силата на който ние всички сме ангажирани. Първо да предоставяме съответната информация на всички заинтересовани страни и второ институциите в България, като Министерство на икономиката и индустрията и Комисията за защита на потребителите се ангажираха с това да направят механизми, които да гарантират, че няма да има спекула в процеса на приемане на еврото. Като член на Икономически и социален съвет, Асоциация на индустриалния капитал в България е ангажирана и с серията от дискусии и информационни срещи, които се случват в цялата страна. Основно пътувам и аз и мога да кажа, че интересът е голям. Хората не знаят, а когато хората не знаят, това ги кара да се притесняват и затова е много важно да има повече такива дискусии, за да можем да отговорим на въпросите, да предоставим обективна и точна информация. И по този начин предупреденият е въоръжен да разсеем страховете и опасенията и на бизнеса, и на хората. За целта Асоциация на индустриалния капитал в България проведе проучване сред своите членове 10 000 български предприятия от 85 сектора на икономиката за това какво ще се случи, какви очаквания имат те в процеса на присъединяване на еврото. Нямаме новина. Както виждате на левия слайд, всъщност 85%, даже 86% от нашите членове не очакват някакви страшни неща или очакват по-скоро ползи от приемането на еврото. 50% от тях казват, че в тяхната дейност ще се случат положителни ефекти и за нас това е нормално, тъй като всъщност основният ефект, който е лесно измерим, е икономията от превалутирането, тъй като вече няма да има курсови разлики и такси при превалутирането. Ефекта за българската икономика се очаква да бъде от над 1 милиард лева. Това се знае от българските предприятия, именно за това те очакват положителни ефекти. 36% от нашите членове казват, че не очакват кой знае какво да се случи в тяхната дейност. Причината е, че една голяма част от тях те работят за експорт, за износ и отдавна са в еврови позиции. За тях би било много по-лесно да не поддържат различни сметки
сметки в банката, просто да работят в евро и знаят, че това ще се случи безпроблемно още от нова година. Именно за това не очакват нещо съществено да се случи. И 14% очакват отрицателни въздействия. Това са предприятия, които се притесняват за това как да изсветлят своите пари в брой, например, или пък имат не съвсем светли практики и именно и също една голяма част от тях пък не знаят точно какво ще се случи. Това са най-малките микропредприятията в отдалечените региони. Именно това е нашата роля. Ние да стигнем до тях и да им кажем наистина какво ще се случи. Например, миналата седмица за първи път Асоциация на индустриалния капитал в България покани Министерство на вътрешните работи да разкаже пред публика на голямо събитие на 9 октомври и това, което те ни разказаха, стриминга от събитието е качен на Еврото.бг, може да го разгледате. Това, което те ни разказаха като превенция на опитите за измами, за кражби, за престъпления, това, което ни разказаха като ние как да сме запознати, да познаваме фалшификациите, е много интересно. Препоръчвам на всеки да го погледне. Сега, на следващия слайд, всъщност на следващата графика на този слайд, виждате какви ефекти очакват българските предприятия във връзка с приемането на еврото. Както вече казахме, 53% от тях очакват намалени разходи за превалутиране, 33% почти очакват улеснен достъп до кредитиране и по-ниски лихви. Тези очаквания вече се реализират, защото виждате още в процеса, преди да сме въвели еврото, серия от международните агенции, които оценяват рейтинга, излязаха с подобрения не само за рейтинга на България като държава, но и на някои банки в България, така че това е много важно. Добър сигнал, наистина очакваме по-добри лихвени равнища, по-ниски изисквания за гаранции, по-улеснен достъп до кредитиране. 6,25% очакват по-добри условия за емитиране на ценни книжа, поради това, че евровалутата в България ще даде ясен знак, че България е в клуба на богатите държави, на държавите в Европа, които са стабилни. Всъщност българската икономика за последните 30 години е много стабилна. България е източник на стабилност в еврозоната, защото нашата държава е държавата, освен Швеция, която най-дълго и най-добре изпълнява изискванията за присъединяване към еврозоната. Знаете, Швеция не може да се присъедини към еврозоната, не иска да се присъедини поради проблеми от правно естество. И 8% очакват други ползи да се случат. Разбира се, за да бъдем симетрични, ние попитахме също какви затруднения очакват предприятията и как да ги преодолеем. Почти 19% казват, че нямат затруднения. Те са напълно готови. Това се потвърждава от казаното и в първия слайд. Другите 31% казват, че очакват други затруднения и ние така приближаваме фокуса да видим какви са тия други затруднения. Другите затруднения са основно свързани с настройката на ERP системите. Нормално е, когато има изисквания за оповестяване на цените в евро и лева, в лева и евро, после само в евро, да има някакви проблеми в самото настройване. Истината е, че тези ERP системи в някои от компаниите вече са морално устарели с навлизането на изкуствения интелект и на информационните технологии и това е една добра възможност те да бъдат заменени с по-съвременни такива, като с едно движение всъщност се отговаря на изискванията на въвеждането на еврото и на модернизация на тези системи. Това вече се разбира. Има много такива положителни примери в стопанската практика и всъщност тази необходимост от пренастройка се превръща в възможност. По същия начин стоят нещата с счетоводните програми. Самата пререгистрация на капитал и устава на дружествата се случва съвсем автоматично благодарение на направените в Търговския регистър промени. Още преди 2 месеца министър на електронното управление обяви, че промените в Търговския регистър са направени. Всичко е готово и не се очакват никакви проблеми при регистрацията, която ще стане автоматично. Разбира се, някои от респондентите се притесняват и от лихвените проценти по действащи вече кредити или договори. Това, което е записано и в Закон за въвеждане на еврото в Република България, е, че условията по тези договори не могат да станат по-неблагоприятни, отколкото са сега. Тоест, те или ще бъдат запазени, или ще бъдат подобрени. Също имаме и притеснения от това каква роля ще играе Европейската централна банка в паричната политика, но аз виждам в панела хора, които знаят много по-добре и професор Гечев, и професор Орешарски тези неща, така че няма да се спирам върху това. По-скоро ще погледна към следващата графика, която показва
действията, които очакват от нас предприятията, за да бъдат по-добре подготвени. 13% от тях искат да бъдат намалени административните тежести и бюрокрацията в процеса. Това е нещо нормално. Ние винаги сме виждали това като спънка за конкурентоспособността. И искате да приближа микрофона? Така по-добре ли? Добре? Окей. Благодаря ви. Всъщност това за нас е и една от основните пречки, която задържа конкурентния потенциал на България. Така че отново въвеждането на еврото може да бъде използвано като една възможност българската администрация да погледне отново и да види по какъв начин би могла да отговори на това искане отдавнашно на бизнеса. 24% от предприятията искат повече мерки за информиране и разясняване на процеса. Те се притесняват от неща като как да обявят цените. Много специфики имаше в този процес, но последните ревизии на закона за въвеждане на еврото, които бяха направени през лятото, всъщност отговориха на голяма част от тези притеснения и те са обстойно описани в изключенията. Давам ви пример с наш член, Асоциацията на книгопечатащите компании, Българска книга, които се притесняваха много какво ще стане с коричната цена, тъй като тя се отпечатва и минава доста време, докато бъдат изкупени съответните тиражи от книги и това изискване дали трябва да ги препечатват наново, всъщност беше много елегантно решено в закона, тъй като книгите са изключени от тези изисквания и им е дадена възможност чрез стикери да коригират коричната цена. Улеснени канали за подаване на сигнали за нередности, 14% от предприятията. Всъщност такъв улеснен канал действа на сайта на Икономическия и социален съвет и на всички негови членове. Там се приемат непрекъснато сигнали, въпроси, но и с нашите срещи по страната, които са почти всеки ден, ние успяваме да отговорим на тези въпроси. 11% се притесняват дали своевременно биха били заредени с стартовите комплекти от евробанкноти и монети. Знаете, 3 месеца преди януари, т.е. вече търговските банки приемат заявки от своите клиенти за стартови комплекти от евромонети и банкноти, които да бъдат лесно налични още от първия ден на въвеждане на еврото. И 2% имат други искания, с които няма да се занимаваме сега. На този слайд накратко сме сложили ползите от еврозоната. Аз свършвам до тук с слайдовете, тъй като все пак имаме важни панелисти, които също ще говорят. Няма да минавам през тях. Мисля, че ползите от еврозоната са ясни и разбираеми за всички. По-скоро бих искала да ползвам възможността да кажа няколко неща. Първо, много е важно ние да бъдем наясно с това какво еврозоната може да ни даде и какво не може да ни даде. Еврозоната ще направи нашата икономика по-защитена от рискове, тъй като ние сме в един клуб, който реагира заедно на предизвикателствата, изглажда ефектите от икономическите цикли посредством провеждането на единна политика и координиране на политиките, които са в компетенцията на държавите членки на Европейския съюз. В същото време еврозоната няма да ни помогне с нещата, които ние сами не сме свършили. Еврозоната няма да повиши събираемостта в нашия държавен бюджет, нито пък ще изсветли от само себе си онзи сектор, който остава още на сиво. Тоест, тук ние трябва да бъдем активни и да продължим усилията си за изсветляване на българската икономика, вместо да гледаме към лесни източници на приходи, които обаче в същото време ще взривят икономическата среда, като вдигане на данъци, осигуровки и други плащания. Усилията трябва да бъдат насочени към по-ефективно разходване на държавния бюджет, към реформиране на тези системи, които все още не са реформирани, и към повишаване на ефективността на държавната администрация, която би могла много да направи по отношение на пълната реализация на електронното правителство. Така че няма да ни е виновна еврозоната, ако ние не сме си свършили тази работа, нито ще ни е виновна еврозоната, ако някои цени се покачват спекулативно. Впрочем, добро действие от страна на правителството беше взето по отношение на това, че не могат да се повишават цените без предварителна обосновка и по този начин, поне в процеса на въвеждане на еврото, са адресирани рисковете от спекулации. Дали мога да я прекъсна за момент? Няма да следите доцент Ангелова. Колеги, аз пропуснах да кажа в началото, тъй като имаме много интересни събеседници, те от тях имат така да ни кажат много неща. Аз ще ви моля само да спазвате регламент 12-14 минути, като аз ще подавам сигнал минутка преди свършването на времето.
за да може да слушаме всички и да можем след това да дадем време и за дискусия, за разговори, така че имате още минутка. Благодаря ви. Точно минутка ми трябва, за да кажа, че всъщност това, което нас също така ни мотивира да водим тези разговори, са някои от последните сигнали от страна на правителството, като примерно обявяването на 2 допълнителни почивни дни, които взимат 2 допълнителни дена на българския бизнес да се подготви по-добре за въвеждане на еврото. Ние сме възразили, представили сме своята позиция и сме предложили на държавата, ако иска да направи тези 2 почивни дни, почивни за държавната администрация, да ни ги прави за бизнеса, имаме нужда от тях и всъщност ние искаме да плащаме допълнителни разходи за работа в извънредно време. Благодаря ви за вниманието. И ние ви благодарим, доцент Ангелова. Следващия наш говорител, интересен събеседник, всички го познаваме, професор Румен Гечев. Той е доктор на икономически науки, изявен политик и депутат в 9 парламента, колкото аз ги изброих. Така че имате думата, професор Гечев. Само да помоля накрая, вече когато свършим този с докладите, тогава коментарите, въпросите, възраженията, за да може всичко да бъде някакси компактно, да не разводняваме дискусията. Благодаря. Добър ден на всички, уважаеми колеги, благодаря за поканата. Тъй като времето е ограничено, първо разбира се, че еврозоната е един логичен завършек на икономическата интеграция в Европейския съюз. Може ли водичката? Няма как след... Ето тук, да. Шишенцето, да. Тъй като след осъществяването на митнически и икономически съюз, повече от логично е необходимо икономическата интеграция на Европейския съюз да завърши с паричен съюз. Това няма никакво съмнение. Въпросът е обаче в кой момент това трябва да бъде осъществено, даже дали може да бъде осъществено при условие, че не са изпълнени някои от изискванията на модела на Мъндел за единна парична зона, в която би трябвало, както знаят тук большинството от колегите, особено тези, които работят в тази област, че трябва да има приблизително еднакво технологично равнище на развитие, приблизително еднаква икономическа структура, приблизително еднаква динамика на макроикономическите показатели, което разбира се няма как да е било изпълнено към момента, в който се формира Европейската икономическа общност и за голямо съжаление то не е изпълнено към момента. Аз съм приготвил няколко фигури, които искам накратко да обсъдим с вас. Всички графики и фигури са директно от Европейската централна банка и от Международния валутен фонд, но повечето са от Европейската централна банка. Както виждате, първият показател, който искам да разгледам, тъй като не само според мен, той е ключовият показател, който притеснява икономисти и политици, които имат отношение към разширяването на еврозоната и нейното бъдеще. Това е въпросът за държавния дълг. Веднага трябва да кажа, че винаги съм бил противник на това отделен макроикономически показател да бъде абсолютизиран. Тъй като Япония има държавен дълг 263% от брутния вътрешен продукт и няма проблемите на Франция. Има страни от Африка с по 6, 7, 8% само от брутния вътрешен продукт, които ходят боси и се изхранват с банани и те дали имат някакъв проблем с държавния дълг, нямат. Там причината е, че никой не им дава, разбира се, държавен дълг, поради което и процентът е много нисък. Но за Европейския съюз и специално за България, която евентуално става член от 1 януари следващата година, въпросът за дълга е изключително важен и той има особена сила в системата от макроикономически показатели. Както виждате, 23-та година сравних с 24-та година, няма никаква разлика, но огромното болшинство от страните членки на еврозоната се намират в тежка дългова криза. И тази криза, ако погледнете тренда от последните 10-15 години, е за влошаване на дълговата зависимост и тя се дължи на трупане на бюджетни дефицити. Вие сами може да си направите извода. Малцинството от страните членки на еврозоната отговарят на критериите на Маастрихт. Огромното болшинство, и обърнете внимание, тук не е важно само броя страните, по-голямата част са в дългова криза, тежка, далече над ограниченията на Маастрихт. Но това са най-големите икономики на Европейския съюз, тъй като има значение дали Малта е в дългова криза, дали Франция, Испания и Италия са в дългова криза, тъй като тяхната икономическа тежест за завличане на цялата икономика към дъното
и задържане на възможностите на тази икономика да излезе от рецесия или от нисък икономически растеж е различно. Освен това, то означава, че Европейската централна банка неуспешно изпълнява функциите си. Къде е банковия надзор? Къде е дисциплината на страните членки на Европейския съюз да спазват критериите от Маастрихт? Коя страна е наказана до момента за това, че не спазва критериите? Нито една. Какво очаквате? Тук е голямата грешка на Европейската централна банка, която финансираше, да припомня, тя имаше една неконвенционална политика на призива колкото необходимо пари, толкова ще отпечатиме, за да спасиме страните от еврозоната. Не така беше. И ето го резултата, който виждате в момента и който най-вероятно няма да бъде преодолян в близко време. Наред с проблемите за задържане на икономическия растеж, които са обяснени как влияе дълга върху растежа, обърнете внимание на лихвените проценти изключете го, на лихвените проценти по дълга. Ето е графиката на Европейската централна банка, която се вижда, че един от проблемите и дилемите на Европейската централна банка ще бъде политиката на лихвените проценти. Тъй като за страните с голям дълг изведнъж разходите на бюджета започват да растат. И пак да се върнем. Това е проблема на Франция, за което ще стане дума сега. Тъй като Франция при тези нива на лихвите, които се движат над 4% вече, тя няма да може да обслужва спокойно своя държавен дълг. И така, защо Франция е основен проблем? И той ще бъде проблем, тъй като не само, че дългът на Франция към брутния вътрешен продукт е към 114-15%, но Франция няколко години поддържа бюджетни дефицити около 6% от брутния вътрешен продукт. И ще ви направя една прогноза. Те няма да могат да свалят този бюджетен дефицит следващите 2-3 години. Поради простата причина, че там има и политическа криза, те смениха 5 правителства. От последния мандат на президента Макрон, една от прогнозите се сбъдна, че ще подаде оставка премиера на Франция, тъй като няма да може да прокара този бюджет. Той няма да може да го прокара и сега, в следващите дни, поради което във Франция нещата с бюджета няма да бъдат решени. Между прочим, направих си труда, Федерална република Германия е намалила дълга си от близо 80, не от 69% последните 7 години на 62%. Те са си свалили дълга с 1% годишно. Федерална република Германия е мотора на Европа. Пита се, а колко години ще бъдат необходими на Италия, на Испания и на другите страни, които дали могат като Германия, ако свалят по 1% и Белгия от 115%, кога ще свали на 60% по критерият на Маастрихт. Освен това, общият държавен дълг на еврозоната е 16 трилиона 890 милиарда евро. Освен това, европейските централни банки, това, което е много притеснително, 8 милиарда е загубата на Европейската централна банка, Белгийската централна банка 3,7 милиарда, Холандската банка за първи път в историята си 3 милиарда и половина, Бундесбанка е с 21 милиарда и 60. Тоест имаме комбинация от огромен дълг на еврозоната от страните членки. Имаме картина, в която централните банки на еврозоната са в загуба. И защо те са в загуба? Те са в загуба заради това, че бяха принудени да изкупуват ценни книжа при какви лихви? Сега при ниски лихви, поради което те отчетоха огромни загуби. Това, което е най-притеснително, вижте тази графика. В резултат на воденичния камък на дълговете е тази графика. Тук след 2025 година. Тази линия, успоредна на основата, тя не ви ли прилича малко в кардиологията на измерването на пулса? Това е графика на Европейската централна банка. Тоест, следващите 3 години Европейската централна банка прогнозира икономически растеж под 1%. В много от аналитичните центрове на Европа извън нея говорят за 0,4-0,6-7% икономически растеж, което е една огромна трагедия за нас европейците, тъй като в същото време между 2,5 и 3 пъти е прогнозиран икономически растеж на Съединените американски щати, прогнозирания растеж на Китай, другия ни основен икономически и търговски конкурент е също към 5%.
Така че Европейската централна банка ни прогнозира една трагедия с икономическия растеж, за голямо съжаление, в следващите години. Ето тук съвсем накратко какво става, показва графиката, е доста притеснителна за индустриалния капацитет, в каква степен ще бъде използван, как ще се развива растежа на базата на това натоварване на производствените мощности, какви са поръчките на индустриална продукция в следващите години, какво ще е състоянието на строителството, тъй като знаете, че има два показателя за бизнес цикъла, ключови. Това един е строителството, другия е търговията на дребно. И двата отиват надолу. Ето вижте какво става и с конкурентоспособността в резултат на индустриалното производство и най-лошата новина за мотора на Европа, Германия, е, че индустрията е свита с 14%, като най-голямо свиване, разбира се, има на коронния отрасъл на Германия, това е автомобилопроизводството. Ето обема и цената на ипотечните кредити, спадането на строителството, увеличението на лихвите по ипотечните кредити, което ще доведе до свиване на индустриалното производство. Няколко думи за... Нямам време да обяснявам позитивите, тъй като повечето колеги, особено политиците, обясняват позитивите. Има много позитиви, много от позитивите са безспорни, но ние просто искаме да обърнем внимание на рисковете. Не е вярно по отношение на кредитния рейтинг. Ето тук съм ги дал данните, след това всеки може да види. Страни, които не са членки на еврозоната, имат по-висок кредитен рейтинг. Тя Франция има много хубав рейтинг. AA. Браво! Чудесно! Само че този рейтинг сега са хвърлени в паника и френското правителство и Европейската централна банка, която трябва да покрива тия разходи. Между прочим, сега, говорейки за Франция и за България, възниква въпроса, кой ще плаща този дълг. Тъй като аз ви казах, че каква е загубата на Европейската централна банка, само че в момента Европейската централна банка има дългове на книга, т.е. ценни книжа, които не са покрити в размер на над 820 милиарда евро, които не е ясно, няма обяснение към момента какво би станало с цялата система, ако тези дългови книжа трябва да бъдат покрити. Така че предизвикателството за Европейската централна банка и за страните членки е огромно. И възниква въпроса, кой ще покрива загубите на Европейската централна банка и на националните централни банки? Страните членки на еврозоната, кой друг? Ето сега, примерно, от 1 януари до година, България би трябвало да стане член на еврозоната и ако стане член на еврозоната, вече това лято, между прочим, първо БНБ обяви, че 5-600 милиона ще внасяме в Европейската централна банка. И тогава им казахме, че е много повече, тъй като то си има процентно участие на страните членки. И сега лятото БНБ е закупила 2 тона злато. 66 хиляди тройунци, малко повече от 2 тона, които, обърнете внимание, много хитро са го измислили. Той е актив на БНБ, който се преотстъпва за управление на Европейската централна банка. Това ще рече, вие си купувате леката кола, тя е ваша, но я кара вашия съсед. Никакво връщане няма на това злато обратно. И нали разбирате, че освен покриването на този дълг на Европейската централна банка, за което се използват и вноските на страните членки, както и за други цели, естествено, че Европейската централна банка напълно е логично, тя за да поддържа, да управлява валутните курсове на еврото с другите валути, тя ще трябва да ползва валутните резерви на другите централни банки на страните членки, в това число и тези близо 40 милиарда, които има Българската народна банка. Те няма да ги конфискуват, те няма да ги заграбват. Те при определени условия ще трябва да плащат и някаква минимална лихва. Но така или иначе те ще имат контрол върху тези резерви. И накрая, тъй като оставя една минута, правилно сега колегата Димитър Радев на БНБ прави предупреждение, че България, влизайки в еврозоната, ако не направи сериозни промени в фискалната си политика, нещата ще станат лоши. Ама, уважаеми колега Радев, вие къде бяхте, нали? До оня ден БНБ твърдеше, че ние сме в отлично състояние. Ние, нали, твърдяхме, че инфлацията е 2,8, сега тя е 5,4 по данни на Националния статистически институт. Нали, твърдяхме пред Европейската централна банка, че фискалната ни политика, инфлация и бюджетни дефицити, всичко е наред. Как така ще правим? Какви реформи ще правим ние? Значи ние нещо сме излагали тук. И накрая, забравете за 600 милиона, които превеждаше БНБ няколко години на бюджета.
Тъй като тия, които не знаят, те са много малко, повечето колеги знаят, за което се извинявам, но навсякъде по света, мисля, когато централните банки са на печалба, печалбата се превежда автоматично в бюджета на правителствата. Последната година преведоха към 600 милиона на българското правителство. Забравете за 600 милиона, тъй като БНБ излиза директно на загуба 2026 година. Няма да преведе 600 милиона и ще трябва да мобилизира допълнителни резерви, за да може да отговори на искането. И накрая, последно изречение. Едно голямо предизвикателство, което ще бъде засегнато от колегите. Задължителните резерви в еврозоната, добрата новина е само 1%. При нас беше 10, 12, обратно 10. Ами това са по последни сметки над 14 милиарда лева или 7 милиарда евро. И завършвам с това. Някой казват, че окаже натиси, ще има инфлация. Възможно е. Въпросът е обаче, чуждите банки в България какво ще направят с тия евра? Тук лихвите, твърдеше се как ще се намалят лихвите в България, груба лъжа, но те лихвите в България са с 1% по-ниски от тия в еврозоната. Напротив, в средносрочен план, даже и временно да спаднат лихвите заради отпускането на тия 7 милиарда евро, в среден план то в икономиката няма как. Каква ще е тая банка, която в България ще губи и ще дава на по-ниски лихви, а в нейните филиали в другите страни ще печели повече или по-малко. Така че нормално да има изравняване на лихвите в средносрочен план и те ще бъдат нагоре. А как ще се справи БНБ и търговските банки и правителството с инфлационния натиск на тия 14 милиарда, те няма да бъдат лева, те ще бъдат към 7 милиарда евро, е друг въпрос. В заключение, има много позитиви от влизането в еврозоната, но има сериозни предизвикателства и особено при тази политика на Европейската комисия с санкциите, не виждам как не само аз, европейската икономика, целият Европейския съюз и еврозоната ще излезнат в тази ситуация. Но ако влезем в еврозоната, аз правя, то не е декларация, не че зависи от мене, но влизайки в еврозоната, всички сме длъжни след това, веднъж влизайки в еврозоната, да работим за това при всички условия, които са на еврозоната, ние да се опитаме да адаптираме българската икономика, която е последна в еврозоната към тези високи изисквания. Благодаря ви. И ние благодарим, професор Гечев. Сега следващия ни докладчик е доктор Свилен Колев. Той е заместник-председател на Националната статистика, доктор по икономика, тук от УНСС, професионално направление финанси, парично обращение, кредити за страховки. Имате думата, доктор Колев. Благодаря, професор Градинаров, и за поканата, и на професор Пенчев, и на професор Димитров, като домакин на това събитие УНСС. Докато заредя презентацията, отново бих искал да кажа, че с охота приехме поканата от страна на НСИ да участваме в тази дискусия и пред вас ще разкажа някои от дейностите, които ние извършваме в този процес и ще извършваме след 1 януари. Има доста слайдове, но няма да се спирам подробно на всеки един от тях. Само с няколко акцента ще коментирам някои неща, които може би са известни за вас, но може би не чак толкова. И тук бих искал да ги представя. През тази година НСИ навърши 145 години от своето създаване, докато тук е историческата справка. По-важният момент в историята е, че през 2000-та година първата глава, която е затворена в преговорния процес с Европейския съюз, е глава 12 статистика. След това, 2007 година, България се присъединява в Европейския съюз и българската статистика става част от Европейската статистическа система, който предопределя и стандартите, които се следват и до момента. Усилията, включително и по един от другите приоритети на държавата, освен еврозоната, е присъединяването и към Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. И тези дейности в този контекст ще бъдат разгледани паралелно с дейностите на НСИ в рамките по присъединяване към еврозоната, защото тези процеси за нас протичат паралелно.
и през 2018 година стартираха усилията на НСИ за присъединяване към Комитета по статистика и политики в областта на статистиката към ОИСР. През последните 3 години какво беше свършено за процеса по приемане на България в еврозоната, и тук смело и отговорно мога да заявя, че институцията НСИ е най-проверяваната институция в последните 3 години. През февруари 2023 година се провежда регулярна мисия на Евростат относно данните за дефицита и дълга на сектор държавно управление, един от критериите за Маастрихт, и доклада с изводите от тази проверка е публичен и е достъпен, и то е база за отчетените изводи в конвергентните доклади на Комисията и на ЕЦБ, публикуване през юни тази година. Това е налично и се съдържа в докладите, има специална секция по отношение на това. След това през март 23 се проведе първи технически преглед в НСИ за съвместимостта на нашето законодателство, правния инструмент, който въвежда добри практики, добрите статистически практики на ОИСР. Това е първият технически преглед на организацията в България. А НСИ се присъединява към OECD като асоцииран член от юни 2019. Тоест доста преди България също да получи пътна карта и така нататък. В края на 23-та се провежда мисия на Евростат за данните за брутния национален доход. Това са изводите, които се правят по отношение на качеството на макроекономическата статистика. БВП, брутен национален доход, неговите компоненти, и това е мисията, която е втора по отношение на верификационния цикъл, който приключва 24-та. Какво се случва през 24-та? През март имаме партньорска проверка отново в OECD, в НСИ с представители и експерти на национални статистически институти на централни банки от 3 държави – Гърция, Нова Зеландия, Белгия, и всички екипи, които са свързани с преговорния процес на OECD и отговорните за това експерти от OECD по отношение на дирекция статистика и данни. През юни 24-та в Париж проведохме официално изслушване на българската делегация в рамките на Комитета по статистика, без забележки и допълнителни въпроси, и в резултат на това на 8 август 24-та получихме официално писмо от председателя на Комитета по статистика относно успешното приключване на прегледа на България по присъединяване като пълноправен член вече на Комитета по статистика. Това означава, че ние сме редоми до всички останали, почти 40 държави в OECD, като това е първият приключил комитет за България от преговорния процес. Какво се случва по-натам? През 24-та септември много важна мисия, която е регулярна, на Евростат за проверка на качеството и данните и методите за хармонизиран индекс за потребителските цени. Другия критерий от Маастрихт. Същевременно с тази проверка се провежда за пръв път проверка на качеството на данните за цените и индексите на жилищата. Докладите с изводите са публични и са публикувани. На всеки 2 години трябва да се отчете свършеното и разбира се да се направи вторичен преглед на това. И отново изводите на базата на тези проверки са констатирани в конвергентните доклади. 25-та година. През май се провежда регулярна мисия на Евростат, т.е. месец преди да се вземат каквито и да било решения във връзка с конвергентните доклади, отново за проверка на данните за дефицита и дълга. Тук са представители не само на Евростат, но и на Европейската централна банка с предварителни въпроси и мисия, която очакваме изводите да бъдат публикувани до края на годината. Въпреки това, това е отчетено в конвергентните доклади. 4 юни докладите са публикувани. Изводите относно качеството на статистическите данни
предполагам, че не само сравненията, изводите по отношение на критериите от Маастрихт, но сте видяли, че има специална точка 5, секция, посветена на качеството на статистическата методология в България и насочвам вниманието ви, ако не сте, таблица 5.1 за много добро обобщение и съдържание по отношение на този параметр. През 24 и 25 НЕСИ участва в Координационния съвет за подготовка на България в членство на еврозоната, всички работни групи и в механизма за координация към премиера. Освен това, НЕСИ съдейства на всички министерства и институции за захранване с данни при изслушванията в комитетите на OECD, като там са преминали, може би още 15, остават още около 10. Това, което е важно да се подчертае всеки път, не само защото има публикации във връзка с проверки и така нататък, но всички данни, които се публикуват и предоставят към Евростат, това са или на месечна основа, 3-месечни, годишни, преди да се публикуват и да станат публични, те се верифицират от Евростат. Тоест няма как някои данни да излязат преди това, ако не са проверени. По отношение на OECD има също едно изследване, което е в връзка с еврозоната, ще трябва да се прави от България. Но преди да спомена това, бих искал да кажа, че изводите и препоръките са наистина на база на по отношение на това как сътрудничеството между всички институции, които НЕСИ работи, са много добре оценени от OECD. Това са само някои извадки от изводите и мисиите, които се проведоха. Това е изслушването през 24-та. Писмото, което имаме като оценка, дава много добра оценка за институционалната рамка, която е в областта на статистиката. Имаме висока оценка за качеството на произвежданата статистическа информация. Изследването, което и в еврозоната след 1 януари ще трябва да се прави, но то е свързано и с OECD и водещата институция Българска народна банка. Само го споменавам без да влизам в подробности, защото имаме водещата роля на Централната банка, но то ще касае изследване на финансите и потреблението на домакинствата. ЕЦБ има такова изследване, което се прави регулярно и ще се оцени много точно благосъстоянието на домакинствата по отношение на притежавани не само депозити, но и други ценности. Сега, по-конкретно, след 1 януари, какво ще се промени за статистическата работа? Тоест не много, тъй като ние следваме всички регламенти, директиви и в рамките на Европейския съюз. Това, което трябва да подчертаем е, че статистическата работа ще се повлияе не само в НЕСИ, но и във всички други останали органи на статистиката, които формират националната статистическа система. Тоест БНБ, другите органи, които са свързани с НАП, митници и така нататък, но няма да се промени отношението към респонденти и потребители, т.е. по-скоро към потребителите, когато има заявки за данни, ще ги разглеждаме и разбира се изпълняваме. По отношение на респондентите, работата е насочена и към ползване на повече административни данни и източници, което е друга тема, то не е свързано с еврото. Приемането на еврото е свързано с новите регламенти и решения по отношение на този процес, които са от юли месец. Закона за въвеждане на еврото, Закона за БНБ, там определят статистиките, които и промените, които по отношение на парична, лихвена и така нататък ще претърпят. Националния план, решенията за координационния съвет и механизма за координация. Конкретно какво ще има по отношение на изследванията, освен някои по-кратки срокове за докладване, НЕСИ ще трябва да публикува и първи данни за така наречените предварителни или експресни оценки за хармонизирани индекс за потребителски цени, което означава, че в края на
всеки месец ще има предварителна информация за инфлацията за същия месец, а след 15 до 18 дни на следващия месец ще има окончателни. Тоест това е новото, което на 3 февруари следващата година ще имаме предварителни данни за януари 26. Имаме приети вътрешни правила и процедури за това как да третираме данни в левове и как ще бъдат събирани и публикувани в евро. Тоест, те на практика следват и законодателството. Отчетния период до края на тази година е в левове, след това в евро. Но академичната общност и изследователите не трябва да се притесняват, защото всички заявки, които бъдат изпращани и разбира се за данни,